Ако мога да си го взема в мен. Добре, мисля, че го измислих. Как се влиза? Влиза се... За сега никак, да. За сега може само да се наслаждавате на тъпите ни простойки. Не мога говоря. Постройки. И на епизоди в YouTube. Где да бутна още И такива. в порно. Да, мога да го направя това, само че това е просто напълно Бело да бутам. нормален сървър. В смисъл, няма никакви плагини, нищо няма. Абе, бело да бутам. Бело ли, бе? То смисъл, то може да се адвали, това не го знаех, човек. Кое? Scoreboard. Това може да го напише с команда, мисля. Мисля, че е нърнал е бе тегло. Мога ли го изкопам това тук? Scoreboard. Objectives. Чакай, че го пише грешно. Objectives. Два пъти хелт ли? Намерих си хранителни добавки за никакви пари. Абе, Гошо, какво се цъкаше, като съм писал нещо в чата, да се покаже пак? Да, ще пишеш. И да, нагоре строката. Да, добре. Тук са така искаш. Вече копам бело. Ние в една къща ли живеем? Добре. Къде го правите? Става фадна се. Една къща Това е само така постройка, смисъл, няма да има нищо. Оная къща, за сега тя даже не е и така. Тя са бутни, се направи по-обава. Да, сега това е само така бейсик за начало. Това колко е спин вътре, не е топло. Откъде съм? Челпеч. Батките, не бе. Различно. Не бе, не би да си челпеч. Да бе. Изхилт, явим са. Перфектно, добре. Мерси на който го каза това, Виктор Владимиров. За какво ти? Виж таба са. Само моя какъв излиза. Не знам, що нашата не излиза. Нищо ще... бий, че ще спукам от бой, бокови. Аз за какво се качвам като... What the fuck, човек, ти гранит зели, бе? Да бе, обаче още съм под земята. Копам бело. Нападна от високо. Ще... What the fuck... Дай ми... Какво бело копаш, бе, човек? Бело, бе? Аз бело имам 4 стака, бе, 3 стака, бе. Сега ще кажеш по-рано нищо, аз не бе Ми трябва червено. Аз нямам кафяло, така че тук има бай, ще го изкопам и... Трябва да падна от високо, добре, ще падна като направим тук всичко. Защо да паднеш от високо? Сигурно да умра, да може да ми се покажат. Моите кръв няма показва, така че не знам. Речай, че нямам храна и хора тук като пенсионера от кулата до нас. Още малко да покопам. Кафе. От кога играете? От много ли отдавна? Не. Половин час. Не знам, не мога ти кажа, защото стрима е пуснат от час и половин. А ти играят CS? Да, аз играх и CS. Бе, половин час да играем, не повече. Проблема е, че за сега искам първо да направя малко билдинги, така. Да си ги направя аз. Спомня се как се бе ме развива с тези за 3 дена. По-бе ме препратяват. Аз там ние тогава бозехме по цял ден. Аз няма време. Добре, че малко да ги съберате работи на един. Сутрин имаме някакво време, после след обед, така няма време. Имаш и червено, дай червено. Имам само 2 стака, почвам трети. Само 2 стака, толкова ми трябват. Защото те нагоре... Нагоре са по... Чакай, аз мисля, че си това Илян. Бе, след малко се кача долу, чак съм да го дископатва. Дай ми ги направо на мен, ако искаш да се качвам. И няма да е лошо да идем да преспим малко, защото тези зомбите ме дразнат. Темно, бе. Скелетони. Ще съм в момента. Там де копаваме от 9. Вече сега ще направи третия стак и тогава ще. Къде си, бе, човек? От земята съм. Аз тук се разхождам като някакъв, само ме бият някакви скелети тук. Зомбите. Още едно изкопвам и да направя четвъртия стак, не третия стак. Какво купаете? Какво взимате? Това че е ни тръчи. Добре. Остримни. Дек спите ви, аз при вас ли съм найде? Знаеш ли какво е? Гошо, я излизи и идви да спим. Да бе, идам, баса са катера нагоре. Строим, сега се опитваме да направим някакъв фар. Там в далечината.
Само че са първо ще преспи. Аз виждам вече имената. Те хората май гледат с закъснение, човек. Еми нормално е, то 15 секунди закъснение. То това си от Twitch, това не мога да направиш. Те тъпата работа. Не мога да смахна това. Айде бе, Гоши, ай че те чакаме бе. Ето съм легнал, бе. Вече спа. Ама аз... Вие ще не спите ли? Ай, лягай, полягвай си. Ден. Оп. Ма, що не сте ми направили на мен, врати? Еми ние си ги правим ние. Ти трябва да си оправиш стаята сам. Тя нали голямата стая. И аз не знам 4 как се блока прави. стая. Чакай за секунда. Дай сега гранит, дай гранит. Чакай да взема пром. Ще го пребах. 9-9. Нали знаете, че ще искам лични карти, така че. Не, толкова имам аз. Снимка от личната карта. Толкова имам аз, колко и ти. Добре, добре. Чакай да ям, че съм гладен. Аз ще копна малко дър да му се качи. И без секатера съм пел. И как ще се катериш, като няма такова за катерене? Ще Ще дращиш по стените. секатера с камик. Айде направи. Не дай с камик, защото после се бута 3 часа. Абе ще го бутам аз. Аз почвам с андесайт. Пребах съм го обаче, знаеш ли какво? Я, имаш ли кирка, я дай. Вече май сме го пребали тук. Как ще сме го пребали? Няма шанс, горе си излиза правилна форма. Ей, тук това ще го запълна, нали? Такава го запълна. Готово запълних. Сега ако падна? Добре, не паднах. 1, 2, 3, 4. Аз съм го направил. Да, предсакали сме го. Кое? Познал Това си. е таме, бялото. Да, дай копи са надолу. Еми, аз нямам китка. Ама то тук как трябва да стане, че аз го изпусна. Бутай. Абе, просто сега ще виж как трябва да стане това. Ето тук трябва да се дигне още едно. Така ли? Не знам, не мога да те разбера. Тук още едно. Това кабелстон трябва да го бутиш. Бутни го кабелстона, мога да е така. Така ли трябва да? Чакай малко. Ти Да. какво направиш този каблстон? Не мога ли просто да скокнеш ми си правиш тук те? Ами не бе, аз не Аз това не мога да го бутна са. Нещо сега ще го... Слез, и без това да се качи с гранит нагоре. Там Опа, напри и тук гранит. май трябва да го няма. Не, там напри гранит сега нагоре. Ма чакай. 1, 2, 3, 4. Да, трябва да има гранит. Абе, и се качва и нагоре с него, ма. Давай, сетих се бе. Абе не дай, защото сега трябва да се качвам отделно. Чакай им тук как. Дуйте ме, стама е добре. Само там беше преебан. Чао. Ей, това тук е, ела това го бутни. Тук е вратата. Ей, как го служих това? Ела това тук го бутни, бе. Кое бе? Тук има едно място, там да Че гледам Иран и се чу, какво ми казваш да Аз бутам там. колко съм зле. Гледай сега как се катеря. Оф. Звода се... Я гледай човек, кой е влел в чата. Кой? Трябва да го присъединим към разговора. Това е... Познай от 3 пъти. Медик 07. Дейба, те батки, дейба. Ама... То май това е формата. Тук вече... Чай да го намеря. Оп, той го няма в скайпа. Той ще се дигне. Инкогнито. Само чух клипа как гръмна... Ма чакай, то тук 4 лева. 1, 2, 3, 4. Между другото, това е формата. Ама и няма повече смисъл нагоре да вдигаме. Не, ще има. Още 2 етажа. Ще 2 етажа. Да. Какво правиш, бе? Не знам. Тия малките много бързи, бе. Абе, тук как ще го направим нагоре, бе? А тук е? Горе как? Апа, обърках. О, не дей. Обърках. Чай още едно ниво трябва да е нагоре, май. Ами да. Горе сега как става. Не. Мани го това. Меги. Това не трябва да е така. Не, това го няма. И какво? Няма да вдигне скоро. Ама що няма да дигне? Дай влезни да лафим. Включи го, де. Лез бутай се. Това и да.
Мани го бе дърта, бе, да види дърта. Ето съм направил водопада за слизането. Ти знаеш каквото е тука, вътре може да ни е така, бе. Качването. Между другото, май това последният, аз няма смисъл. Не, манис. Май да има един такова бело, да трябва да бутнеш. Беги, аз знам какво ще праса. Знаеш, ти нищо не знаеш. Кой не знае. Така, 4. Сега това тука се запълва. Въпреки че после трябва да го бутнем. Май да има, да трябва да бутнеш бело. И сега тук трябва така Да го направим. бутнем, дай китка къде го бутне. Къде е бело, бе? Дай китка. Сега ще го. Тази вода си я пуснах после да мога да се кача по-бързо. Ма сега ще се наложи да тя спра. Не чакаш да си я взема. Ема е по-бързо. Та бе, катера са нагоре. Ето. Готово. По-добре стрима, перфектно. Виж къде го сложих, да еба му, хата му да еба. Я го махни. Имам вариант за качване. Ма не, това другото махни. Да. И точно на време. Откачам. Добре, чай малко. Чай малко да го видя сега горе-долу как да го направим сега тук. То по-добре да го изравним това долу. Тук трябва да го направим с стъкло ли да го направим? Защото тук вътре трябва да е това дет свети, сети ли се. Да. Виж тук варианта за слизане и за качване. Добре, трябва да го направим с стъкло. А отгоре покрива ще го направим. Имаш ли дърги? Да. Дай го. Дигай го това догоре, дигай. Така. Ама я служи още дът насам. Нямам повече. Дали? Нищо им към такова кафево. Добре, аз така не трябва. Ай готово. Слизането и Добре, качването. чакай, бей, 1, 2, 3, О, дръж. 4, добре, това ще е. То 4-та гледай може стои такова. О, чакай, бути, ела бути с кирката. Бути с кирката. Бутни всички тия, това под мен дето е. Ай сега вече бутите надолу там. Това ще да е бяло така, това искаш да ми кажеш. Това ли е лаш фу искаш да ми кажеш? Да, просто трябва да съм във въздуха. Не, там не трябва да има, О, издръжа. Китката се чупи, внимавай. Тук ще е стъкло. Моля се направи. Не дей слагай така, че... Тоест да е. Чао, Виктор. Добре, моля се направя стълбички от този андесайт. Или не мое. Не знам, човек. Идем да проверя. Или проверя. Не можеш. Добре. Чакай, автоматико. Не си какво фудмет това нещо. Това е батифах. Що бе? А? Що? То от водата може. То тази сама не водата, аз нищо не видя. Тази вода. Май не можеш стълбички да се правят. Добре, мисля, че съм готов. Не може. Добре, значи е окей. Тая ми китка. Сега слизаме. И на мен ще ми трябва кирка и ми трябва стъкло. Аз ще ми направя китка. Аз стъкло ще събера малко, че има лопата, ще събера малко. Ще направим и лопата. Чай там, че не искам да развалям релефа. Релефа. Релефа на земята. На повърхността. Вечер ли е навънка? Не. Че тук някакви се подмятат такива. Ти какво събираш? Какво правиш под земята? Дира си някакви работи да си трепа. Си трепиш. Да. Нямам храна, че ги си взема. Аз отивам да направя стъкло. Майко, обаче не мога да бегам.
Я го видя този фар как изглежда. Добре, бе, какво? Дай бе, този водател много не мога го видиш. Да, бе, ще го махнем. И кабелстон там на място трябва да се махне. Не трябва да видим как ще измислим вътре пътищата на глупостите. Това не го чухте. Добре ти говорих. Ще го чух, ама как ще ми даде. Да еба махата ти да еба. Нищо бъде ти лъкна. А? Как го тровнава, маджи? Нищо да ти лъкна, сако. О, сега чакам тук за такова. Абе, хем да бутам там. За пътищата. Какво ще направим вътре светлината? Ще направим Светлината трябва да правим. светлината горе на това. Да. Освен то, че друго не мога да слушаш. Що бе? И другия вариант е да имам до това. До Недъра. Да, обаче не как да имам. За Недъра е рано. Точно, така Ники че... не има FK. Здравей и тенк за фала. Ще турим такова. Тот човек. Чечката се сетих зелен. Дева, аудио, дева. Христо не запиша ли нещо и той не го успял да го чуе. Той не знам нали го има в... Нали, не знам дали сте още в стрима. Как тактично си го удади. О, не. Викаме, това не сте го чули. Знаеш какво си мисля? Какво? Да изравним това последното бяло с кафялото, дето е най-отгоре. Чай малко, че не мога да те разбера. Яла да видиш. Каза, слушам. Това дето е предпоследното бяло, така да последното бяло. А. Предпоследния етаж. Да? Да го изравним с тази платформа горе, дето е кафявата. Не. Нема да да. Защото ще стане... А време е да спим, Еднакво. да, не знам къде си, обаче е време да спим. Аз излях от другата страна на планината, излях 400 блока насам. Това е статката. И се разсея. Това е СРС. Абе, тук каква тази дупка в покрива, бе? Ми е сдил до дева още. Абе. Аз я правих още като играхме, бе. Той е валял цял ден тук. Айде, 230. Чакай, че турам кърбера ме никъм. Опето го, бе. А, Абе, бе, тук, аз вече лагам. полагай си. Да, не виждам, че още не си легнал. Ей, Ранчо, чакаме те. Напълних съндъка с глупости. Ама лагай, не ме интересува. А той да е бързо, още седи. Утре ще ода за ядене. Има чудовища наоколо. Да. Как има чудовища, бе? Как лъжиш само? Да, ставаме. Ай на баш, че има. Абе, гледай сега как ще стане и ще легна пак. Ай, какво на... What Ето the аз fuck? пак легнах. Знаеш какво направих? Човек, Минимизира си значи играта. са от моята страна просто. Минимизира си играта. Чай да я пуснем пак да го Да еме. няма нищо, бе. Човек, ела пробвай да легнеш на това да го да Мани виж. го това да Да, го. бе, верно го пиши това. Мани го тука. Айде, дай го. Опето го. Ама това не е близко. Служи го е тук, ето го служи. Знаеш къде му има, бе? Е така, е тук, е Не, така. няма тук. Дай ще го сложа. Е да го сложа, бе. Как Добре, се пичове, слага? слагайте го да спим, защото откачим. Дай ще го сложа, бе. Ма как се слага ми кажи? Десния бутон. Дай да го сложа, глей. Пичове нема с пита вечер, отиваме си струва. Добре, дай да го сложа, бе, човек. Дай виж. Готово е, сега ще си легне да спи. Ай, лягайте. Е така, цък. Айде, лягай. Как се излегна? Давай. Виж хубаво място направим сега между вратите. Между нас. Да се чувстваш... А ние сега какво трябваше да правим аз? Такво там. Такво пате кеки. Такво кеки. Там да има Ти една. не мога да говориш. Пак кеки. Нещо стана от... Континенто се разсея, бе, всички. То утър. О, не. То удар ни разтърси направо.
Добре, Ридо. Го беше чул. Гледай сега как ще... Как ще дойде, няма ми стигне. Добре, ще го изчакам, защото ще чувствам как ще дойде, няма ми стигне. Да ти кажа колко хит трябва. Колко? Секунда ще го сметна. Едно. Я гледай, time to mine. Getting some upgrade. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 по 4, колко е 18? 18. Съм Аз тук чакам 400. Не, в 18 трябва за едната стена, бе. Бе, браво, човек. Не, бе, верно ли трябва 18? Чак сега ще ги кажа. Чай, връщам се. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 36. По 4 колко е? Абе, кой е правил седло, бе? Той не са прави седлото. Кой го на... Кой щупи? Чух крипър. То направо му ги издам снегът. Сметни 36 по 4, толкова О, прозораците не. седят. Колко? 36 по 4. Как 36 по 4, бе? Добре, 30 по 4, хайде. Ама аз вътре няма да го пълна, бе. И какво като да го пълниш? Ме чай, бе, не може да толкова... Не може толкова много. Лицето, бе, че го браках. Абе, го шу. Гай, сега как ще го смятам я? Смятай ми обем, не ми смятай лице. Някой се преучествува тук. Това светлина няма кой друг. 20 по 4, 70. Това крипър го тропна като... Не, бе, аз ти намерих в това, бе. О, чакай. Намерих някаква Аре, идвам. дупка. Аз мисля да спа вече горе на това на фар. Ако си служил креват, много бързо изчезва. Що? Защото там няма да има... Там трябва да има светлина. Или викаш ти си... То ще свети, бе, какво ми пречи? Кой е тъпо, бе, човек? Кой е тъпо, бе? Добре, вие сте изтрепали всичко живо по света, бе. Бомба! Охо, задна. Уф, това тук нещо трябва да са... Аз са дава, бе, човек. Даваш ли се? Аз забравих, че тук трябва да са... 80 джама ти трябва. Николо! Те го зафало. Ай. О, ес. Колко 80? Майко, сега Гоши, ако не си ги сметнал. Мисля на ватрено. Мишето навътре. Не са по-малко, аз сметах това другото голямо. Не мога да... това, че не мога да игра, си го знам смисъл аз. Аз не съм Майнкрафтър. Кажи му, ява ми на CS. И сега ако ти кажа, че са ми точно... Не са ми точно. О, даже са по-малко. Не бе, точно са. Даже две остават в остатък. Да, ама знаеш ли какво не трябваше така бърза сега? Що? Защото трябваше да стои ватър точчове. Ама аз имам два, точно два. Имаш ли торчове? Имам... Наде. Знаеш ли какво? Я чакай. Какво? Я вземи е това. Охо! Какво да взема? Си затупна като... Гюле. Не бе, вземи това бе. Вземи прозорците. Ама тя е с торчове ли? Ама за сега с торчове. По-нататък ще го направим с... Онова, какво как се казваше онова бе? И аз не помня, само светещия камък. На български язик. Абе с... Някак си с бикън, ама то с бикъна не знам как... Бийкана го мани, бийкана много разправя. Качих се на най-високата точка на мапа. Ще го направим с как беше бе, светещия камък. Добре, чай да им... Добре, знаеш какво? Една да ни го кажа на български, защото така не мога да се... Знаеш какво, нямам храна. Знаеш ли какво? Не. И аз нямам. Брев. Оправите се. Аз се взел. Брев. Храна няма никъде бе, дай да ме около свободно То започва. храна всеки му е, нали, да? Давай, ляне мога. Много ясно. Аз пей ляне, Гошо, вземи назад. Не бе, аз днеска съм казал, че ще набера ядене. Ще набереш яден. Имам един лап, бе. И ти Няма си един покастал лап. лап. Мамо, аз тук ги ланшотвам тия крави и ги правя мазало. Не ти за какво говорим. Какво са ще и да правя? Тодчо, има един тодчо. Мамо, влях в някаква дупка, не му изле. Той Ей са бе, тодчо. майме. Аз съм готов с тодчо, отивам да ги поставя. Дай, искам да ще дойда да ти помагам. За какво, бе? Да махаме дърта. Имам 6 джама, тия 6 джама... Не, няма, трябва да го избиса по този начин да воя и да изуе оттам.
Без да бутам джамовете. Добре, добре. И го измислих. Не бе, се джам разби човек. Не, без джам. Сега ще ти покажа как става номер. Не знам как става номера, аз тук са катера по 2 часа нагоре. Аз съм за тебе. Охо, ти нещо дигна, ама сега пак вземе да се дава. И имаш ли кирка, бе? Имам 2. Перфектно. Ма най-ма ти ги дам. Ще почнем да правим с вътре стълбата. Абе, аз ти дам едното. Ма такова, чакай, ще го измисля вариант такъв. Опа, дръж, на тя чисто ново. Чистак басак камен на ново. Къде е, бе? Тук Не, отдолу не, бе, не, трябва- бе, не, бе, трябва да влезем така, не, че трябва да влезем. Не, ще влезем по друг начин. Браво! Добре, да влизи. Беги. А чакай, ти къде ще ги сложиш? Ти къде ще ги сложиш тези торчове? Това са навсякъде. Добре, давай слагай. Те няма стигнат. Давай слагай. На джама не мога. Ай, мухата, верно. Нищо ето. Не, бе, прой с клекнал, бе. Как лекнал седнал не мога. Абе, мухата. Джаме. Добре, аз ти знаех, че Готово. няма да стане хубаво с Айде. торчове. Айде, излази. Това. Чакай. Имаш ли торчове още? Имам. Давай, Браво. чакай. Добре сега. Сега правим тук долу-надолу дупчето. Нека са тук по джамовете. Джамовете. Аз почвам отдолу. Той почвам отдолу. От татика почни ти. Това ставаше вратът. Не знам. Откъдето е... What the fuck? Айде, браво! Браво! Какво прави то тук, бе? Те са спълното, темно. Абе, то надолу има още, бе. Това не трябваше да го правим, тази грешка, бе. Да доварим още, бе. Тази грешка не трябва да правим повече, бе. Къде има още, бе? Трябва да се слагат торчови да се осветят тук, защото ще стане проблем. Готово! Вече няма. Я са дупни надолу, виж. Кой има долу? Айде, Айде, бе! Къде сте, бе? Ауто им повече, бе. И какво? IP не давам за сега. Ма не и какво? Защото не съм готов Трябва да е общо по-голяма взето. дупката. Как ще е по-голяма? Как ще го направиш по-точно? Нямаш център. Имам. Това ти е център, около него. Знаеш какво ще направиш? Ще се качеш горе и ще сипаш вода. Знаеш ли какво? Измислим го. Чай, това ли е... Смисъл, чак сега да преценим как горе-долу идва център. Чай, че аз не знам горе-долу на къде трябва да излизам. Това ще е център. Следователно. Тук. Тук трябва също да събуди. Сега ще ти покажа как става стълбата. Това ако ти е център. Точно ще ни е център. Чакай, така ще е по-лесно. Не, чакай тук, чакай. Сега, знаеш как ще го направим? Не. С вода няма ли да е хубаво, бе, човек? 4, беги, 5, 6, 7, Защото тя 10, тази скоро горе-долу няма да... 10, 5, хладач. Горе-долу няма да се използва редовно, сега кафе, защото е за така. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Знаеш какво, Гошо, аз го измислих. И аз го измислих, така че... Тук. Ма не, стълбата си ми измислил. Добре, дай да видим какво ще искаш да направим. Ама трябва да знаеш, че последният етаж е само с 4 такива. Етажа не тази брека последно. Как ще се качиш до последния? Нема се качваш до последно. Няма. Ако е нещо такова, Гошо изобщо не го пари. Не, аз знам какво искаш да направиш. Искаш да направим... Какво искаш да направим? Побърках дупчета. Какво направи, човек? Това е центъра, виж, това тук ти е центъра на... Как ще е центъра това, бе? Това е центъра на първия етаж. Това е центъра. Ето. Това е центъра на всички етажи. Сега какво искаш да ми кажеш, че се кача чак догоре? Да, и да пуснеш вода, и аз тук ще копна. Ще копнеш, защото така се копва. Чакай си набера още вода. Набери си. И съм гладен на куче. Тук ще го направим така. Той лява много дръжил, човек. Имаш ли нещо дърво да направиш нещо, че не ми се ходи до базата. И вкаби. Знаеш какво, я излезни. Да, Фания така излезни. Ти какво? Вода трябва да махнем там и съсе дърта. Това е малкият ти проблем. Малкия, много ми е малък. Дали? Проблем е малък, бе. И... Кога загидя чак? Не, се за какво с мен. Защото
Илян пак гръмна крипър. Дали? Да. Иде водата. Не знам какво виждам. Там ли? Нямам информация за водата. Чакай бе, аз съм в нашата база. Ах, дибам, като ти диба. Там ти не трябваше бързаш да я пускаш бе. Ма се спрях. Че долу някъде не е готов. Майко това тук ще ма спука. Кой бе? Паднах. Ай, мухата ти. Хора, пие ми са водка. Отивам да пия вода. Само се кача горе. И трябва да се освети, защото пак ще дойде някой та пак тук и ще направи проблем. Това става министър на образованието. Един предложи Гери Никол. Гери Никол. Министър на образованието. Мисля, че е добре. Врозен Тензафал. Това ще освета, бе. От мен да ми ще освета, бе. Ай, ще ходя при. Пусни водата да видя какво ще стане. Не да искам се. Пусна водата. Ма защо тук става така? Бат Георги, спира я. Па да спра, чакай, аз иска тера да го... Ма тя не е тръгнало водата. Ама ела виж вътре как се случи. И да. Аз май нещо не го направих, как не, то май трябва да е още една дупка надолу. Ама чакай, не съм на последнията. О. То трябва да е едно надолу, нали? Чакай, сега ще пускаме така бавно водата. Оп. А чакай, викам, какво стана? Чакай. Ето. Махня. Служи, ама, ай! Еми чакай да го довърши тук отдолу. Хем взела работа. Каква дупка направи. Така де сега не може да излезе ти. Ма не, това е много. Не е много. Трябваше да не е, доти стига. Дай ми Не, провак с едно не може. Абе, става, бе. И предния път го бех направил така. Айде напред да видим. Дай ми слабо, бе, това виж. А ти стоиш вътре, нали? Стой си. Пусни вода ще изле. Ама ти па няма как да ги стоиш тук. Айде, бе. Давай. Шматката 1, 2, 3 за дъра. Айде бе. Добре, е готово. Давай. Това можеш и да не го запълваш. Защото сега път трябва да го копам, като не стане. Айде. Чакай, не го бех направил така, бе. Го бех направил така, бе. Чакай, кога го бех направил. Не беше така, помня, че беше със слабо отдолу. Така, бе. Я го довърши там два слабо. Откъде да те ги дам тя да стане? Не стой две купчета. Само виждам така ви беше. Ето. Добре, сега събирай вода, ще я направя още два слаба. Окей. И бутай то държ, защото вече ме дразни. Половин час. Ами чакай, сега водата да я пусна отгоре, а се в абдал. И освети малко вътре. Дай точ! Торча, добре, сега ще ти донеса малко. Да не ги сера тия точи. Какво си направил, бе? Jedan čupa sa usrao. Отделя го удари доле. Чай сега, какво ми трябваше? Ето го, човека знае какво ми трябва. И... Сега гледаш от високо си е баял. Мен това измислим вариант да имам горе, там беше свети, но тук те. 50 торча ще ти свършат ли работа? Малко са. Добре, че забравих какво ще да правя. Иде водка. За какво идва? Да. О, има малки водиджерчета. Малки водички. Чай да направя почко, да не взема са пресетиш нищо. И да направя как ги видя и се върна. Аз какво видям? Илян как видя малкото виледжер си се оплаши и се върна. Мамко ти! Мен никой не мога да косне. Стига бе. Аз съм на края на света. И побутахме цветята бе. Какво сте побута? Цветята и сега нямаме цвете. Цвеки нямам. Иланчо, слагай цвеките, защото от теб.
Можете ли вилиджърчета, бе? Зомби. А, не, това е малко. Майко, човек, там много зомби. Айде да спим. Аз Айде. нямам рана, сега си доставям тук на кръва. Айде. То ние сега го свършваме този проект почти. Аз сега си само на гласа водата идвам след половин час. Пред свършване. Чакай, бе, къде го случи това цвете, бе? Аз ти го дадох да го усериш. Има и много зомбите около това. Има, ама ние ги изтрепахме. Тук нямам рана, не за да хуй. Изтребихме ги. Не А мога. той има, аз имам храна, идви, бе. Сега пусна водата, айде. Сега тук Ще може да цъкаме като пусна, като реша, че съм готов. Още не си готов. Че съм готов за приемане на хора още. Сега пускам само газ в вода, бутам дът и идвам. Уф. Идвам. Бутам вече дът. То тук така не, че трябва да го освета, ама колко паяка ма гонат. Значи не мога при... крипади, майката си е бал тук. Внимай вътре да се не роди, защото ако ни бутне та глупост там. Един грамна, ма не беше това в началото на мост. Виж как ги води, Ланчо. Като Вида. домашни любимци само. Вие те закачихте там. Даже покана по-хубава идея. Какво става тук? Аз ги бия с лопатата. Като не магала. С ваража. Ражена. И Ланчо, сега чакахме това са теб. Са вече в креват? И аз съм в кревата. И Ланчо, че ще идват зомбите, пак трябва да ги трепим. Ловец на чудовища, виж какво става в чата. Дали? При мен е Monster Hunter, не знам. Скайп не давам. А чух нещо за храна? О, да, взими. Де? Дай ела тук ти дам. Илянчо, виждам, че имам... Се прави на... Ще прави на будка, ще прави. Имам 3. Оставате зомбите, няма да мрат вече. Ще правиш на будка, ще направиш. Чакай, аз имах 50 торча, къде се отидоха, бе? Раздавал си. Толкова не ги е взел, Иляна. Иляна си ги взел. Илянчо. Мълча за нещо. Илянчо, дай ги, защото трябва си да направим работите. Бе. Сега дал само един, нали? Не. 27 е дал. Другата попинка днес. Аре, давай. Тия съм си ги направил аз, човек. Да. Сериозно? Аре, 27 ги откраднах от нея. Не съм премиум акаунт, а съм премиум акаунт. Т. Седа чуз. Над ти, бе. Премиум акаунт. Какво става тук? Я правиш да пускаш, ще правиш. Премиум акаунт съм, да. Има малко дупче, нали? Ама с та. Давай. Мисля и това го направи цветно. Какво цветно, бе, човек? Като това кафяво бел. Да, аз тук съм ти мандра за кафяво и бел. Видете знам. Вътре какво направи? Пусната ли е водата? Ало, колко бързо се качвам. О, да. Тук трябва да го осветим още първият аз. Изпитвам удоволствие, като се катера по тази стълба. Сега ти стира мони, ще опреш на путка, ще го Кой цитираш, бе? Не си ли го гледа това с телевизора да го крадат? Титко как го прави. Тук нещо пак сме го осрава, бе, Гошка. Ние точно са и по-голямо от другия пада. Тук това трябва да го махнем. Кое бе? Не дай го махаме, добре бе, не дай бе. Гошка, бе, осрава сме работа. Не бе, тамане бе. Тамане, нали го вижда, че бутам. Те трябва да са махат, те тук де го бе му осрал още в началото. Аз го правих. Ще направиш на путък, ще направиш. Стига, бе, ти са осра са това. За малко ще ме баннат от Twitch. Да, разбират български, надявам, да. Не, със сигурност не разбира. Това в Америка, кой знае български, там Англия, да дам си. Той ще се отсева веднъж да го разбере някой. Като го разбере, тогава. Остава тука, бе, какви стоят врати, бе. Само си го канай спокойно. И то търч как мазно падна надолу. Ма какво е това тука, бе? Ход бе.
Айде, беги. Ама чакай, какво правиш? Тук тръгва водата. Не, тук ще има една дупка. Ама не, чакай, няма да гледа там тази дупка. Запълни я бързо. Ще гледа към морето, защото това е парк. Запаши укалоня, да значи. Очаквам да слагам сензората. Ти! Това. В YouTube ще да. Опа, не, този точно ще го взема. Мамо, Гледай ли го една седмица? Какво? Какво се сме? Гледай ли го една седмица? Какъв е... Да, се, той ми се махше от глад. Даже да стана пчела, ще путкаш. Знаеш какво? Трябва ми две врати. Това са... Трябват ми две врати. Две врати. Тук трябва да има две Иран врати. чудени донесе две врати. Това, че не мога да се качим, че е бутнак дрът. Не се качваме. Той чак, Джеронимо... Нали вече отвътре може да скачаме, влизаме. Оф, добре, Ще ги научил сега си за индукцигани. Слизам да видя какво се случва. Да видя финалната... Какво се случва тук, бе? Добре. Ще пина вода, че умрех. Илан къде е в момента? Един Господ знае. Илан го виждам само когато се събуди събава от кревата и това. И въобще скъп като си Илак. За сега още IP-то не го дам на никой. След малко време ще го дам. Кошка нещо много резко стана, бе. Това ме му даде. Еланчо. Nuclear Bok. Много ясно. Добре, значи... горе да остава нещо. аз нещо съм бил сменил разговора. Ма вие двамата нещо ми затворихте, уния набързо стана. Аз нещо не знам какво стана, ама съм цъкнал явно нещо и... Като за първа постройка не ми харесва. Добре, чай са. Добре, мен не ми е за това, човек. Това не е такъв... Не влиза всеки, който решава да той влиза. Ешо? Няма джарма, няма мара. Няма джарма, няма мара. Какво? Тук Цецко нещо диктува правилата на улицата. Какво е станало? Не, искат да влиза сервера, ама как да им го обясня, че за сега още не искам да пускам никой. Тук само VIP потребители. За сега сме само VIP батки. Ако не си батка, не мога да влезеш в този сервер. Батка. Бъди батка. Батка. Само да ви кажа, че кандидатурите за ставане на батка подават една година по-рано. Това не ти е мантра. Чакай, пусна чата, той има много забавни работи. Абе, не ти ли направи толкова врати, бе, човек? Няма проблем. 16 врати. Не бе, да има, аз се учих и накрая се научих и си правя. Личи си ти си се научих. Бая прак ти си ударил. Само си питал как се правят врати. Не. Чай тия да довърши това, да знам, че е готово. Ще слагаш и цензура, Цецка. Не, смисъл нашия сервера. Нашия сервера, моя сервер. Не, дай моят да се стига с тази... Аз са fucking idiot, Виктор Владимиров. Този пцува на английски. Уау! Добре, сега трябва да се катерим тук на горе. Къде псува? Майко, тази вода. Атрокс. В оставя, ще умра, бе. Абе, майко, паяка влезнал тук. Се опитва да полума, не може. Дива мухата му диба. Диба паята диба. И да го зачаткам с лопатата. Мистер MLG. Къде? То правят аз не е осветен, бе, младеж. Нормално те. Аз верно. Ама и трябваше... Бе, Тецка, нищо не свърши. Два слаба трябваше да направиш. Нищо. Какви слаба? Направил съм два слаба, бе, в мен са, бе. Трудно имам... Стани, бре. Я толкова тайм-аутва и Цецка. Кой? Айде ми разправя тук за такива работи. Не, бе, те си се разправят там, нека си се разправят пичовете, аз това не ме бърка мен. Мен ме бърка, когато почнат мен да псуват сетири си. Тогава ме забъркват и мен. Тогава аз се обада и това.
Добре, три фалъра последователно. Текст. Той има бая вилари, ако някой... Чакай да ни пише тук колко вилари има. Текст на Лъчо. Just DM. DM mate. Just die mate. Just die mate, майко, не мога да прочита половинче. 9 човека има. Ние сме господи. И в 1.35 9 човека Господ е българин. чупечени. Златните момчета. Боря за 9 човека. Георги TM. Тенг за фала, още не ти е излезнал известието Къде е мъж. Гошо? Къде е Гошо Майя даш? Добре, пичове. Ще сложа едно гухарче. Обаче ако карайте Не се си, чуе. сърцувайте си за колко искате, там си правете какво искате, само че не прекалайте, защото ще Ще малко. почна да путкаш, да влез. Какво става още ли? Пауър бе, много нещо наведнъж дойдоха. Ево. Кефите ме, пичове. Сега с хората на щото последват. Кефите ме, пичове. Защото с време ще искат да вдят следвах. Не, то не е толкова труден, просто почнах да го чета първоначално по различен начин и това прецака работата. Уе. Чакай само. Майдан сега, ако ми кажеш къде е още. Не знам, една кога влезе в тази къща се е пречествате. Какво прави човек? Той е до честовете и пак я не иде. После като трябва да спим се появи и пак я не иде. Трябва малко си организираме тук и да направим нещо чест рум, защото Искате ли да си вземем едно прасе и да го преименуваме? как ще го кръстим? Оня депутата Дебеля къв беше? Не знам. Певски. Делян Певски, ще го кръстим Да. Делянчо. Делян Певски. Аз имам премиум ACC, само че в момента не ми се играе UXC. Няма да бутате гухарчето. Къде? Е, тук има някакви 5-6 яденета. Дай. Обаче Ей, на това Sky, е, на бе. Sky Factory 2-то, Абе, беги нема го е, бе. на Sky Factory 2-то, за да... Аз ще при Иран. Иранчо не мръди. Иранчо, спри. Не мръди, чули. Не мръди. Какво ще правите? Дай. И- Дай. Но не знам, че обаче как те гледам с удоволствие надолу. Ко бреже? Ти го студия. Знаеш какво? Гошо, аз па Гошо. Така не, Гошо. Ох, Знаеш изпадна какво ще правим, Гошо? Къде си, бе? Гошо, знаеш какво ще правим, Гошо? Ще ми Диги. вземем торчовете. Вземем малко рана, Знаеш ли защото какво? Идам пак умря. раната прави борбата. Идам пак умря, знаеш. ти още ма затиквай. Ще му спре въздуха и ще има задушавам Сабан Георги. Чакай го отключ. Ще му спре въздуха и Къде ще си? стане задушавам Сабан Георги. Здравей.